И сега искам с огромно удоволствие да поканя представянето на нашите домакини. Пенсионерски клуб Западен с ръководител Атанаска Бързинска. Това е хор Здравец. Аплодисменти, заповядайте, момичета, на сцената. За вашето добро настроение ще се грижи озвучителя Любо, а те сега ще излезнат с акордеона на тяхния музикален ръководител Явор Куманов. Аплодисменти за него. Много работиха заедно. Да ви кажа честно, ние по този проект работим с 11 клуба. 8 са клубовете, пенсионерските клубове, и 3 клуба за хора с увреждания.
И всеки клуб си има своя характер. Характера сега ще го разберете, както и на големия фестивал, който ще бъде на Лаута накрая. Само да ви кажа какъв е характера на пенсионерския клуб Западен. Това са веселите момичета. Така ги нарекахме. Аплодисменти! Искам да ви представя Елена Георгиева, заместник-кмет на район Западен. Тя ще ви връчи грамота и всеки ще има една рекламна гривничка, с която да си я носите със здраве от проекта.